Мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. В началото на светлата седмица очакваме народните представители да хвърлят повече светлина върху политическото бъдеще на страната. Както чухте в удълженото издание на новините, има постигнато споразумение Росен Желязков от коалицията ГЕРБ-СДС да бъде гласуван утре като председател на Народното събрание, а пък представител на коалицията Продължаваме промяната Демократична България да оглави правната комисия. Разбира се, има и още новини, но тях ще коментираме с нашите гости. Нека да започнем с тяхното представяне. Първата дама, първият наш гост е бивш вицепремиер. Лидия Шулева е политик с опит в бизнеса, финансовата и социалната сфера. В кабинета на Симеон Сакскобургготски тя е вицепремиер, министър на труда и социалната политика, а след това и министър на икономиката. Като бизнес и финансов консултант, тя подпомага менеджерски екипи да направят своите стратегически стъпки към успеха. Със своите консултантски умения тази седмица Лидия Шулева ще ни помогне да намерим пресечната точка. Добре дошла, госпожо Шулева. Както се казва, тъкмо на време, за да коментираме горещите новини, но предлагам все пак да представим и другите двама коментатори, за да ни остане и повече време. Вторият ни гост също много познато лице от политическия терен. Иван Сотиров е инженер по професия и политик по призвание. Бил е заместник-председател на Съюза на демократичните сили и народен представител в два парламента. Завършва технически университет в София, след това работи в различни пътностроителни компании. През 90-та година става член на СДС, председател на столичната общинска организация в район Средец, където от 2003 до 2005 година е и кмет. След последните избори Иван Сотиров коментира поново, че според него българите са дали мандат за обединение на партиите, които са заявили ясна евроатлантическа ориентация и за решаване на проблемите. И бъдещото управление трябва да се изгради около първите две класирали се на вота коалиции, според Иван Сотиров. Да го посрещнем тази седмица като коментатор в Пресечна точка. Добре дошъл и на вас, господин Сотиров. Нека да представим и третият ти гост. Той също е известен със законодателната си активност. Нека да го видим. Петър Славов е юрист, икономист и политик. Той е член на Висшия адвокатски съвет и е бил народен представител в 43-я парламент. Известен е като един от най-активните депутати, задал стотици въпроси на правителството тогава и автор на многобройни законови текстове. Един от тях е първият законопроект, с който се въвежда електронното дистанционно гласуване. След последните избори коментира, че доверието в изборния процес е силно подкопано и Народното събрание час по-скоро трябва да си оправи поправките в изборното законодателство. Какво се случва в парламента тази седмица? В Пресечна точка ще коментираме с Петър Славов. Добре дошъл. Добре дошъл и на вас, господин Славов. И благодаря и на тримата за това, че намерихте време. Но така, както виждаме, политическото време е много напрегнато и наистина има нужда от това да се коментира, да се дадат различни гледни точки. Разбира се, основната ни тема е свързана с това, което видяхме току-що в новините на Нова. А именно, чухте след продължилите часове консултации, стана известно, че е постигнато споразумение Росен Желязков от ГЕРБ-СДС да оглави Народното събрание, поне за първите три месеца, както и представител на коалицията Продължаваме промяната Демократична България, пък да оглави правната комисия. Пръв с коментар по новините, които чухме от Народното събрание, ще бъде Петър Славов. Сега тук можем да добавим и за нашите зрители, вие също имахте възможност, разбира се, да гледате изявленията и пък основния пакет закони, за който се говореше много, на който ще наблегнат двете формации. Но, от ваша гледна точка, постигнат ли е пробив? Според новините бяха много интересни. Позволете ми преди това обаче едно кратко уточнение във връзка с визитката. Аз бях един от основните вносители на законопроекта за дистанционно електронно гласуване, но той беше разработен от цял екип експерти, основно около инициативата Гласувай без граници. Нека бъдем коректни към всички колеги. А иначе тук днеска съм в качеството си на граждански активист, председател на Сдружение Гражданска платформа и не толкова като член на Висшия адвокатски съвет, така че позициите, които ще изразя, са повече лични, за да бъдем коректни към колегите. А иначе на конкретно на въпроса ви, беше много интересно това, което се каза, че е постигнато принципно споразумение между
ППДБ и ГЕРБ СДС, затова първият председател на така наречения ротационен принцип да бъде Росен Желязков. Така, за хората, които следат темата, веднага си задават въпроса, ако 3 месеца му бъде така да се каже краткия мандат и парламента е с мандат общо 3 месеца, то тогава няма ли той да остане единствения председател, т.е. не печелят ли ГЕРБ от тази сделка, да, така в кавички, ако го кажем. Това е едното. Другото, което е, говорейки за тази ротация, аз би ги така посъветвал сегашните депутати да са много внимателни, защото ротация предполага участие на всички парламентарни групи в парламента, а не само на първите две. Или иначе казано, ако те приемат някакви, да кажем, изменения в правилника или нещо, което казва, че само между първите две парламентарни, най-големи парламентарни групи се излъчва този председател, напълно е възможно останалите да обединят сили и да пратят това решение в Конституционния съд, който е напълно възможно да го обяви за противоконституционно като дискриминационно спрямо останалите народни представители. Така че наистина ми е любопитно как точно юридически ще формулират тази така наречена ротация, и тя по всичко изглежда, че няма да бъде ротация, ще бъде по-скоро нещо като предаване на щафетата между първи и втория, ако парламента продължи достатъчно дълго. Да, и последно, ако позволите, с това завършвам. Тук в всички тези изявления аз не чух къде е мястото на президент. Защото тези сметки за 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца пряко зависят с действията на президентската институция и на президента. Именно колко бързо той ще започне да връчва първия мандат, евентуално втория мандат, ако не се състави редовно правителство, и третия, след което следва, както знаем, разпускане и нови избори. Така че напълно е възможно този парламент да изкара и реално около месец. И тук това въобще не чух да се коментира по някакъв начин, да не се окаже, че политиците там си правят сметката, нали, не искам да казвам без кръчмаря, но без президента в случая. Да, прав сте, че наистина така погледите са насочени към основните две коалиции, първата и втората. Разбира се, гледната точка и мнението на президента също е важно в целият този ключово процес. Ключово, да. Господин Сотиров, вие в дните след вота, вашата теза като че ли започва така да се потвърждава, че двете коалиции трябва да погледнат заедно към едно евентуално управление. Това първи стъпки ли са? Първо, Христос воскресе. Да се надяваме, че това е някаква светлина в тунела, в светлата седмица, и че ще се върви в тази посока, действително да се излезе от тази абсурдна ситуация и да не се случи дежавюто, което беше в предишния парламент. За съжаление, трябваше да се стигне до нови избори, за да се направят неща, които според мен трябваше да се случат още в предишния. Дори аз съм призвал да се случат в по-предишния парламент, защото с оглед и на икономическата ситуация в страната, и на геополитическата ситуация, беше най-логично политическите сили, които са заявили по основните и геостратегически, вътрешно-политически въпроси, основни приоритети, на база тези приоритети с оглед на кризата, да формират едно стабилно мнозинство, за да се излезе от тази криза, в която се намираме, защото коалиции, които видяхме в 47-то Народно събрание между БСП, Продължаваме промяната и ДСБ, сега виждаме, че пък имаше такова говорене да се тласка ГЕРБ в такава посока. Това са безпринципни коалиции, които противоречат на логиката на нещата, които поне 30 години имаше някакви разделителни линии, тъй като ако говорим за ценностни, принципни разделителни линии, те би трябвало да минат точно не само на база това как се ситуират едни партии или се самодефинират като дясноцентристки, леви и така нататък, но тук има още един много съществен въпрос, че за тези 30 години в България не беше извършена декомунизация и ясно търсен отговорност за всичко това, което се случи преди и през тези 30 години, точно поради неизвършената декомунизация. Добре. И тя е в генезиса на много от тези проблеми, така че отношението към БСП, доколкото не се е разграничила от Българската комунистическа партия, която е обявена със закон за престъпна организация, би трябвало тази демаркационна линия да се поддържа, докато не се реши този въпрос. Госпожо Шулева, от това, което чухте, тези първи стъпки, това разбирателство, ще се стигна ли обаче до следващата по-голяма стъпка, именно съставяне на кабинет? Аз това, което искам да кажа в самото начало, е, че в последните две години България беше повече в ситуация без парламент, отколкото с парламент. Приемането на много важни закони е изключително голяма отговорност, преди всичко на парламентарната република, а липсата на парламент доведе до това купища закони да стоят на масата и да не бъдат приети.
А така че това, което аз виждам в тези преговори, които тези дни се провеждат, е в крайна сметка едно желание да се постигне споразумение парламента, колкото и кратък или дълъг срок на живот да има, той да се занимае с най-важните закони за държавата. Защото ние бяхме свидетели в предишния живот на предишния парламент, че освен да се занимава с изборното законодателство, не беше прието абсолютно нищо съществено, което има значение за българските граждани. Затова сега този сигнал, че започва разговори по това, кои са важните закони, които незабавно трябва да влязат в дневния ред, които са подготвени вече от доста време и партиите и техните експерти имаха възможност много дълго време да ги четат, да ги обсъждат, да си подготвят бележките по тях. Така че парламента трябва да започне още от утре с законодателна програма. Независимо от това, колко дълго ще бъде този парламент, дали ще има редовно правителство, как ще се образуват коалициите и така нататък. Времето парламентарното трябва да бъде използвано за приемане на закони. И това аз виждам като един от най-важните сигнали, които се дават на българското общество. Че парламента вече има ясна законодателна програма от ден първи. Това е добре, обаче ако се върнем на темата за това дали е възможно евентуално редовно правителство и госпожа Десислава Атанасова от ГЕРБ прехвърли към лидер, към лидерски вече дебат за това. Дали е възможно да се случи. Във всички случаи да. Законодателната, изясняването на законодателната програма имаше в известен смисъл по-скоро експертен характер, но съставането на правителство е действително политически разговор. И най-вероятно такива разговори ще трябва да бъдат проведени между лидерите на всички политически партии, които са представени в парламента. И нека не забравяме, че в един парламент винаги има едно управляващо мнозинство и трябва да има и опозиция, която да бъде коректив именно на избраната от Народното събрание власт. Защото когато свидетели сме били на абсолютно беззъба опозиция, която в крайна сметка не може да даде никакъв коректив на така голями, бих нарекла, безобразия, които се извършиха в последните години и нямаше този необходим коректив в парламент. Е, за една от политическите сили в настоящия сме сигурни, че ще бъде опозиция на всичко, което се предложи. Господин Славов, пакета от закони, това, което казва и госпожа Шулева, беше прехвърлено като за домашно на това сега Народно събрание. Еми, ако гледаме този хоризонт от 3 месеца, който са съгласили, че господин Желязков ще бъде председател на Народното събрание, ще им стигне ли? И под условия зависи президента какво, разбира се. На първо място е хубаво да видим самата законодателна програма какво включва, но нека кажем още в момента, към този момент има внесени около 25 законопроекта в сегашното Народно събрание. 23 са внесени от служебния кабинет. Така че законопроекти, както се казва, дал Господ. Да. Стига да искат депутатите да работят и наистина да се изберат председател и заместници на парламента, за да може да започне той нормално да функционира. Не мисля, че проблема ще бъде липсата на готови законопроекти, които да разгледат. По-скоро интересно наистина какво мнозинство ще се формира за тяхната подкрепа и дали няма да гледаме неприятни сцени за това как част от депутатите ги няма в зала на важните гласувания, как форума пада, прекратени заседания, всичките тези номера, които добре ги познаваме. Но аз в тази връзка бих предложил хубаво ви нещо така като един тест, ако мога да го нарека, за евроатлантизъм. Понеже чухах, да. Това и във визитките тази дума се употреби. Много ми е интересно, нали, говоряки за законопроекти, това предполага един доста по-дълъг процес по тяхното обсъждане, приемане, първо гласуване, второ гласуване. Спокойно могат още утре буквално депутатите да внесат един проект на решение по този така наболял проблем не само на София, но и на цялата ни страна с статута на паметника на Съветската армия в София. Спомнете си, част от партиите даже заявяваха в предизборната си кампания как ще го преместят и така нататък. Така че могат ето един тест за евроатлантизъм, един проект на решение, който задължава Министерски съвет да премести въпросния монумент в музея на социалистическото изкуство, да демонтира там съществуващия фундамент и да върне княжеската градина на гражданите. Това може да се приеме буквално в рамките на 2 дни и е много интересно кой от коя страна на барикадата ще застане, защото аз го казвам не случайно, това определяне вече кой наистина е евроатлантик на дела и кой е само на думи, впоследствие може да помогне много и на така наречените партии на промяната,
да не се формира едно така мнозинство на варианта Б. Чухме в преговорите, че има и вариант Б. Нали, всички си мислим, че това може би е така наречената хартияна коалиция, която пропасти изборния кодекс в предишния госпожа Шулева. Да. Така че това е също нещо, което Сотиров, как... трябва да е там. Да, изборния кодекс да бъде възстановен и управен. Как гледате на тази идея? Или пък и чух се гласове, между другото, и да се препотвърди решението за военна помощ за Украина от предишното Народно събрание? Значи, точно това щях да кажа. Да. Това е задължително, защото десетилетия наред вече се разиграваше този номер с прехвърляне на топката от правителството към Столична община и обратно за премахването, за демонтажа на паметника на Съветската армия. Това е въпрос не само на евроатлантизъм, а преди всичко на национално самоуважение, защото да държиш в центъра на София, на най-представителното място, най-висок паметник на една окупационна армия, която ни натреса един престъпен комунистически режим, е недопустимо и това действително трябва да се реши. И двете политически сили го заявиха преди изборите, че са за премахването. Нека сега, като имат мнозинство, категорично, да вземат поне това решение и също за незабавно предоставяне на несимволична военна подкрепа за Украина. И нещо повече, което се премълчава, но за мен изключително съществено. България трябва директно да изнася оръжие за Украина, защото е публична тайна. Никой не лъжеме, нито Путин, нито западните ни партньори, нито тук средно информираните български граждани, че над 90% от оръжието, което се произвежда в нашите заводи, отива за Украина. Но през посредници се губят стотици милиони евро. Се губят огромни средства. И това е не, под една привидна форма да не се намесваме, разни миротворци обслужват и лобират за посредници. Добре. И това е комисионерска дейност. Две идеи за първи по-важен акт или символичен на Народното събрание. Госпожо Шулева, според вас първото нещо, пак, което трябва да се свърши? Аз съм съгласна с тези символични решения. Стига те да не изядат огромно време парламентарно, на каквото сме били свидетели много пъти. Един въпрос се взима и се влачи дни наред и се губи парламентарно време. А когато се създаде плана за възстановяване и устойчивост, този план беше създаден за преодоляване на последиците от COVID-кризата. Да. Колко време мина вече от, така се каже, приключването на пандемията, а ние сме още в началото да си говориме как ще започнем усвояване на тези средства. Тази спешност тече вече В крайна сметка, другите държави вече усвоиха почти цялата сума, която им се полагаше, ние още не сме започнали. Така че не смятам, че трябва да бъде... Да, окей, нека да се разгледат, но в наистина много така лимитирано време. Бързо време. Защото приемането на законите, които ще ни разрешат използването на средствата за възстановяване, вече 2 години отлагане, е нещо, което е изключително важно и много по-важно за всеки български гражданин, тъй като голяма част от тия средства отиват именно при хората. Добре, аз ви позволявам да ви прекъсна, за да видим рекламите, а пък ще говорим именно за важните неща, свързани с инфлацията, след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка. Втората ни тема. Ръстът на цените продължава нагоре, въпреки че има забавяне. На месечна база поскъпването е с 0,5%, но на годишна сметката показва 14% разлика в цените между март миналата година и сега. На какво се дължи това забавяне на инфлацията? Устойчив процес надолу ли е? И кога ще усетим реално това по джоба си? Първа по темата ще бъде Лидия Шулева. Във всички случаи това, че има забавяне, е добра новина. И нали, този 0,5% разлика действително доста трудно се изчислява. Но проблема при нас е в цената и в инфлацията на хранителните продукти основно и на някои битови услуги. Така че там мерки безспорно трябва да бъдат взети. Една част от мерките са краткосрочни, друга част са дългосрочни. Една от мерките, разбира се, е натиска на пазара. Виждаме, че в голяма част от магазините за хранителни стоки се появяват все повече и повече промоции, което показва от една страна, че има намалено търсене и застояване на определено количество стоки, които са бързо
оборотни и те трябва да бъдат реализирани на пазара. Следователно всички тези промоции, които виждаме по магазините, показват именно тая тенденция, че хората не желаят да купуват много скъпи стоки, те залежават и трябва да бъдат реализирани по най-бързия начин. Този първи сигнал с увеличение брой на промоциите е положителен и аз се надявам, че той ще доведе до намиране на нова равновесна точка, по-ниска, за голяма част от хранителните стоки, които наистина се увеличиха извънредно много в последната година. Сравнение с по-предишната година, когато имахме пик на инфлацията, има известно забавяне. Разбира се, има и увеличение на доходите, като когато говорим за средни величини, това е най, така бих казала, неприятното сравнение, защото средните величини не касаят всички хора. За едни хора има увеличение на заплатите, за други няма или има символично. И това нещо, когато се каже, има, примерно, даже се говори за, ако не се лъжа по памет, 1,4%, нали, изпреварване на доходите спрямо инфлацията, това не е равномерно разпределено в страната и не може по никакъв начин да се усети по джоба. Най-тежкото положение, разбира се, е за най-нискодоходните групи, защото те основно пазаруват тези продукти от малката потребителска кошница, които имат най-голямо поскъпване. Така че аз бих върнала в известна степен темата от предишния разговор за това с какво трябва да се занимава бюджет. Тоест парламента. Бюджетът е нещо основно. Дори да няма правителство, бюджет трябва да бъде приет, защото е необходима целенасочена подкрепа за най-нискодоходните групи, които наистина така приеха на гърба си най-голямата тежест от инфлацията. Затова там трябва да бъдат предвидени специални целенасочени мерки, не на калпак, но мерки, които да облегчат тяхното положение, за да може наистина да се преодолее този шок от тази голяма инфлация. И това е в гледането на бюджета, което казвате. Това, разбира се, трябва да бъде, защото ако ние продължаваме да работим с една 12-та от миналата година, там такива за средства няма предвидени. Говорим, да. Там имаше предвидени средства на калпак, имаше решения, които се взеха абсолютно необмислено за премахване на ДДС на редица стоки, което не доведе до понижение на цените. И това нещо трябва да бъде във всички случаи отразено в новия бюджет. Добре. Господин Славов, служебното правителство реши да внесе част от начина, по който иска да се намеси в темата, за която говорим, а именно прословутата в закон да го облече надценка на определен брой продукти. Т.е. да лимитира, да направи таван на надценката. Това би ли свършило работа въобще? И въобще, както каза госпожа Чулева, трябва ли да се намесваме на пазара през политически така? Ще ви отговоря, ако искате да поразсъждаваме заедно. Те казват, ще предложим такива законодателни промени и такъв лимит ще се сложи. Един търговец или един прекупвач да не може да слага примерно повече от 15% надценка. И аз ви питам, примерно, ако имате една група, да кажем, предприятия, които търгуват в един и същи сектор и са свързани лица, така наречените квазикартелни образования, които, за съжаление, гледаме в доста сектори в страната, като почто от горива, телекомуникации, олио и така нататък. И те помежду си се разберат единия да продаде на втория, втория на третия, третия на четвърти и всеки си сложи по 15%. Крайният резултат, нали, на всички не е ясно колко ще бъде като обща наценка. И това би било абсолютно законосъобразно, съобразно тези предложения. Така че за мен това изначално е неработещо нещо и не би дало резултата, който така се обещава. Но безспорно темата е много важна. Даже аз тук бих обърнал внимание, че инфлацията към декември месец гонеше близо 17%. Тоест, ние бяхме далеч-далеч в челото, негативното чело на Европейския съюз. И големия проблем е, че имахме инфлация горе-долу два пъти повече, отколкото средноевропейската, докато доходите на българските граждани, всички ги знаем на какво ниво са. Добре. Така че тези проблеми изискват наистина намеса на Народното събрание. Разбира се, последна дума – регулаторите. Нещо, за което си говорим и си стоят но така, там си няма движение, мандат и нищо не се случва. Сега, първо очевидно, че стоките от първа необходимост, които засягат като потребители най-рисковата част от българските граждани, са нараснали много над 14% в пъти. Виждаме цени спрямо миналата година за същия период. Някои са 50% до двойно увеличение.
Но става въпрос, че решаването на този проблем не минава в никакъв случай през някакви приемане на бюджети, които да се изпълняват от служебно правителство. Трябва солидно мнозинство, съставено със солидарна отговорност на първите две политически сили. Срокове от 3 месеца са несериозни, защото ако искаш да решаваш проблемите, сериозните, пред които изправа на България, ти трябва много по-дълъг хоризонт. Не можеш да намериш сериозни министри, които да им кажеш, вие сте министър за 1-2 месеца, тук да отбием номер за пред избирателите или свързано с местните избори. И основната битка срещу високите цени за стабилизиране на финансовата система в държавата е да се преборим с тази свръхдържава. Това е решение на проблема с корупцията. Корупцията идва от тази свръхдържава, която се меси, която регулира. Имаме рекорден брой министерства, агенции и администрация. Благодаря ви. Това е важна тема, с която надявам се да имаме повод. А, ще имаме да продължим утре. Госпожа Шулева имаше още някои бележки по казаното, но да, благодаря ви. Просто ни свърши времето. До утре, уважаеми.